Иска си от метлата. Тук ли са? Как ги носи? Едно бяло му го открадна. Открадна го? Той Да. Той мъчи от тук, пък не ми каза. Тъмън да го сложи под сяра и бялото го отмъкна. Идва, ама... Строителя на Нова България. Бъдала. Взе го сярката. Го наглася вече. Как е това? Голямо строителство ще падне. Изяди ми това, бе. Внутри. Голямо строителство. Сега видим тук. Къде е за шашка? Там ще го взема от тебе си. Там ще го взема. Негай. Айде бе, онуфри. Идвай. Горът го да му го взема. Ето беля. Той ли го пасе? Ама не. Не, тя е женска тая. Ще му скача. Последно. Но взеха му го. Ей, тук другото гнездо. Вера. И ти последно ще ти дадем пазена. Събрана. Къде отиваш там? От мен са шашка. Той Сашо, те ще го вземат. Ох, какво ме тискат. Ай! Не, ще излезе с него по вид цел. Ето го. Браво! Как го гони? Той е нахалник. Какво иска?